Типто пасвам Shadow Hacker и днеска играем на Minecraft. Токите излезах и стана вечер. Да, някакъв адвенчър, че почваме така. За днес ще си направя на видео от difficulty, включено ли ми е? Да, включено е. Пегас. Ето сте Пегас. Аре, се качим на моето зенторно. Не бе, това е Адер. Защото, нали го знаете, Адера в GTA лети много наскоко. Моят кон скача прекалено много. И затова взех, че го кръстих Адер. Адер, не към мината. Така, докато не съм снимал, направя малко промени. Уж казах, че ще се правя фермата в предишния епизод, ама взе, че отидох в мината и спуто букук. Абе, забравих да не връзвам Пегас тук. Предишния път ми изпотъпка всичко. Аре, Пегас. Вече ще взема да наричам Адер, защото скачаш много. Дявол да го вземе, кой ми е? Сега трябва да съобщя едно важно съобщение. Моите приятели Атанас TBB и Васил TGS, абонирайте се също за техния канал. Те са от моя клас. В момента трябва да си посъда с фермичката на ново, защото всичко е обрасло и после трябва да си направим хлябче. Хлябче за коня, който така и не разбрах защо обича да яде хляб. В Майнкрафт има доста невъзможни неща, като гръмнеш нещо, да остане едно блокче във въздуха. А най-невъзможното за мен е да яде хляб. Представи си го. Кон да яде хляб. Може някои коне може да ядат, ама можем този път малко по-странно са направили играта. Игра за пръв път. Имам доста лода. Добре отдавна. Поне от началото на 2016. Чудите се защо днес нямаше да има клип на Need for Speed No Limits. Ами взех, че се изтрих. Защото много ми бъгна телефона и с апдейта беше толкова голям, че трябваше да си изтрия с почти половината памет. Не половината, ами всичката памет трябваше да си изтрия. И накрая взех, че си изтрих с Need for Speed. Съжалявам, ама по-искам си я кача друг път. Вече берем в трета минута. Ако на вас ви е бъгнало в клипа, кажете. За качеството на клиповете ми, просто имам и нещо на записвачката. Съжалявам за прекъснането, но решиха да ми звънна телефона точно в най-неподходящия момент. Трябва да ходим в мината, ама нямаме кирка. Чакай бе, може в този съндък да имам някакъв буклук. Може да си направим хляб. Пегас 2, какво правиш тук бе?
Знаеш, че колипката ти не е тук. 6 хляб за моите кончета. Буку. Абе, това не е за вас. Няма да ви храня половин месец. Пикекс трябва да си направя. Пикакс. Ще си спра от дификълтито за малко. Мината. Някой да не каже, че съм пъзлю. Просто не обичам неприятности. Та да влизаме. Конче! Евай. Кон. Лош. Идеш с мене. Тебе ще кръста Цанко. Не, Суполчо. Аре, Суполчо, идвай. Суполчо! Лош Супол такъв. Ще вземат очилката и ще набия. Суполчо, това е новият ти дом. Дано да не ти хареса. Суполчо! Влизай вътре. Суполчо, лош Супол. Този кон ме подлуди. Това дърво кога изникна, бе? Нямаше го когато тръгнах да търся Суполчо. Може да го имало, ама сигурно не съм видял. Тръгваме да експлорваме мината. Обаче тя не е за експлорване, защото е мини малка. Поне, вау, да не го забравя. Седма, ще спре клипа на пауза. Паузата свърши. Копая вече от 3 минути и това се опитвам го изкопам. Между другото, не забравяйте да сабскрайбвате. Мен само съм волюм, сенситиви. Бихте самия накрая. Желязо, да не го пропусна. И още веднъж да кажа, съжалявам за проблем с качеството на клипа, но просто си нямам и на представа как мога да го оправя. Извинявам се за проблема, ама какво да се прави? Пак сгреших. Моя бизен и без това звука не е хубав на записвачката. Не ми се спира клипа отново, само за да скопам това железо. Дава да го вземе още надолу колко има. 0, нищо. Толкова ще го взема по-късно. И до тук свърша хубавия късмет. Чакай, тук някой да не ми е грифъл на креатив.
прибираме, защото там мина ма дразни. То кон няма да го взима. Се прибираме и мисля си там да приключим клипа. Сериозно ли? Скърти точно. Веднъж като играх на таблета Minecraft Pocket Edition с хака, както си играх някак си, щупих една ограда, която върху нея имаше торч и торча седеше във въздуха. Това според вас бък ли е? Или не знам. Пишете в коментарите. Забравял съм да си взема XP. Надолу няма кой се занимава да отива да търси. Сега се прибираме. Оле, мале, то... Колко време съм бил в тази мина? Сигурно целия ден. Вечер. Бах ти... 10 минути. 11 минути е клипа за сега. След малко ще приключим клипа. Като си легна. Мразя да слизам долу. Абе! Да не се чудите каква ми е марката телефона. THL, най-хубавата китайска марка. Чакай. Аре, още малко ще го продължим тук. Поне не стане няколко минути. Малко ще го спирам. Дано качеството да не е лошо. Аз първо трябва да снимам, да видя качеството и тогава го кача. Иначе ако се вижда раздвоено като първия ми клип. И сега е момента да напомня да се абонирате, да сабскрайбвате и да харесате този клип, за да има още такива. Да снимам само събота и неделя и почивните дни. А лятната ваканция не знам. Така, до тук мисля да приключвам с този клип. Ако ви е харесало, надявам се да харесате, смачкайте бутона, лайк бутона. Абонирайте се за моя канал. Всичко, ако се абонирате, ми помагате на мен и канала ми. И абонирайте се за Shadowhex, Знака Проц и всичките български ютубъри. Touchplay TV, Атанас TBB, Васил TDS, Димитрак TDS, без Стоян TDS, той много се лигави в час и пак е от нашия клас. Така, до тук мисля приключвам този клип, казах го вече. Довиждане, до другия път.